I would like to introduce you one of our youngest guests. I'd like to invite here to the podium Eleonor Spasova, who is 19 years old. She is a straight A student at the Sofia High School of Mathematics. She has many awards from national and international competitions in financial literacy, in statistics, in history. She wrote a serious scientific report on the Eurozone. That's why we invited her. And the biggest reason is that last fall, she was accepted at an early decision at one of the best universities in the world. That's the Wharton School of the University of Pennsylvania, which of course you know is an Ivy League school. Let's hear the voice of the new generation. Ваше Величество, уважаеми дами и господа, премиери и политици от поколението, което още не ни е вкарало в еврозоната. Аз съм на 19 години и имам много мечти. Мечтая страната ни да бъде едно по-добро място за образование, за работа и за живот. Такава, каквато ние младите хора да изберем и с разума, и с сърцето си. Мечтая следващия път, когато мой състудент ме попита откъде съм, да свържи името България не с корупцията и с рекордния брой предсрочни избори, а с иновации, с компании еднорози, с медали по математика и природни науки, с литературни награди. Мечтая гордо да мога да кажа, че с моите приятели от Европа сме от едно семейство и членуваме в едни и същи отбори. Заминавам да уча в чужбина, в един от най-престижните университети в света. Но ми се иска да нямаше нужда да заминавам. Само ако имаше и у нас университет на световно ниво. Мечтая да се върна, но искам да имам и много причини да го направя. Искам България, чието възможности за развитие все повече се доближават до тези в държавите от Западна Европа и Щатите. България, в която да мога да правя кариера, в която хората обсъждат идеи, а не други хора. Правят бизнес, а не скандали. Родена съм не само през месеца, а даже през седмицата, в която Симеон Сакскобургготски е подписал договора за присъединяване към Европейския съюз и го е посветил на нас, младите хора на България. Ако някой тогава беше казал на моите родители, че когато навършат 20, все още няма да сме влезли нито в еврозоната, нито в Шенген, и че през 24-та година ще участвам в конференция с заглавие "Кога?", сигурно щяха да са много разочаровани. В бъдещите си политически кампании отново ще ни призовавате да останем тук, нали? А какво ще направите за това? Знаете ли, за хората от моето поколение граници няма, въпреки че все още не сме в Шенген. Ние отдавна се разплащаме дигитално и единната валута за нас не е под въпрос, въпреки че още не сме в еврозоната. Моето
поколение е израснало с представата, че ние сме част от Европа. И не разбираме защо продължаваме да седим във ъгълчето на масата. Нека направим така, че на следващите поколения да не им се налага да заминават, за да получат повече възможности. Нека до няколко години България да се нареди сред водещите държави в Европа. Да бъде членка на Шенген и да бъде членка на еврозоната. Dear Chancellor Schüssel, you're one of the legendary politicians of your country and represent the most important party. Please tell your compatriots that the new generation of Bulgaria and Romania is not second class. We are not worse than any young people in Western Europe or Malta. We deserve to be in Schengen and the Eurozone. Сега всеки от нас трябва да си свърши добре работата. С моите връстници трябва да постигаме още по-големи успехи, за да накараме България да се гордее с нас. А политиците и държавниците трябва да вкарат страната ни в еврозоната, за да можем и ние още повече да се гордеем с нея. Много от нас ще заминат да учат в университети по целия свят. Но ние скоро ще се върнем и ще бъдем готови да влезем в вашата роля. Ще продължим това, което сте постигнали, и ще завършим това, което не сте. Затова работете за развитието на България сега и ни дайте причини да останем тук. Благодаря.